правя. И към още нещо много любопитно. В деня, когато американският президент навършва 79 години, ви срещаме с един българин, който направи специален и нетрадиционен подарък на Доналд Тръмп. Така че от април си изработи китеник от овча вълна с лика на ексцентричния лидер, а творението му вече пътува към Съединените щати с дипломатическа поща. Каква е историята, разказва Мартин Георгиев. Да гледаме. Така изглежда ликът на Доналд Тръмп, изработен от овча вълна и съхнеш на терасата на стара къща в Априлци. Минал през български стан на близо 2 века и изпран в реката. Образът на Тръмп изработва 53-годишният Галин Томов. 100 000 китчета има втакани в тази картина с 59 цвята, единични и още 21 цвята преливащи цветове, за да може да стане наистина картината уникална. Но как Галин Томов решава да изтъче точно американския президент? Той се занимава с строителство и туризъм. Има къща за гости в планинския град Априлци, но преди 3 години се случва катаклизъм в живота му. Прекарах един много тежък инсулт. На 14-я ден ме изписаха. Лягаме да спиме и към 3:25 се събуждам, сънувайки как съм седнал така на един стан. Богородица до мене в ляво, младенеца между нас двамата, тя го държи и ми подава китчетата. Аз ги вкарвам в основата на кросното, тъча и тя ми вика: браво, Галина, точно така, продължавай да тъчеш. И младенеца ме гледа и аз му отговарям: ще ви изтъка, бъди сигурен, ще стане много красива картината. И Галин се записва на курс при стари майстори, за да се научи да тъче на стан. Нещо, което никога не е правил в живота си. За 3 години получава и майсторско свидетелство. И изпълнява обещанието от съня си. Това е Богородицата червената с младенеца, която виждам в съня си. Изтъках я за около 10 месеца и половина, 11. От тогава Галин Томов тъче само икони. И с малкото лирично отклонение Доналд Тръмп. Неговият лик вече пътува за Белия дом. На този стан, който е на 186 години, изтъках и президента Доналд Тръмп. Той беше единственият президент, който каза, че иска да има мир. И това нещо ме вдъхнови и си казах: що пък не, този човек иска да има мир. Най-накрая да чуеш такава дума от голям световен политик, да каже, че иска мир, а не война. След Доналд Тръмп и Богородица с младенеца, Галин е поставил ново предизвикателство пред себе си. Да изтъка 7 икони. В момента съм стигнал точно тук до подбрадичката. Така до тук. Тук е много трудно ореола, главата. Тук сега се тъче наистина много бавно. Най-вероятно ще имам рекорд в Гинес и то с тези всички икони, които ще изтъча. И така ще прославим и България за пореден път. Иконите от вълна не се продават. Изложени са в старата къща в Априлци. А материалите, от които са изработени, са българска овча вълна, боядисана с билки и плодове. За Събуди се, Мартин Георгиев.